Здравейте хора, аз съм Георги и днес ще играем Grand Theft Auto 5. Сега ще направим мисията на Майкъл. Между другото, гледайте хора, забелязах, че имам снайпер. Така че съм в пълно бойно снаряжение. Сега сме на мисията на Майкъл. О, това е леля му. С нейна приятелка. Излезе да тичат навън. Та още не е излязла, вече е изморена. Добре. О, ето го Ламар. С някакво куче. Пати питбул. Това питбул е какво? О, казва се Чоп. Ламар ме кефи до някаква степен. Бати якото куче. Така, къде ще ходим? Тука хора, продължаваме сега. Чопи! Аре, Чоп! Много як. Чоп. Така. Get in the van. Качваме се в микробучето. Ламар вкарва Чоп в това. В вана. Айде. Ламар. 1,36 мили. Тук си минало. Все пак трябва да сме екстремни, защото иначе няма да е забавно. Сега хора се насочваме на там и да видим какво се случва. Нямам броня на другото. Дали почнаха да ме стрелят и ме свалиха. Ще думам. Сега, ако има престрелки, ще сме без броня. Ама ние сме с снайпер и с помпа. И с автомат. Бронята не се пълни. Както видите, има жълто броня ли е там. Колкото да ме броня. Сега стигаме. О-ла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 . Да видим сега. Тук сме. Това е мекъл, не знам какво. Говориш с някакво момиче. Ето ги нещо. Слагат си маски. Но сега става интересно. Аре, но опитаха нещо да псуват. Аре, той извади пистолет. Fuck you, nigga. Разбира се, Ламар оплеска работата. Аре, във вана. Бързо. Какво?
Ванда преследва мотор. Очаквам да ни отклони. Добре. Не. Така. Преследваме го. По някаква причина. Той би се разминал. Добре, преследваме го. Олеле, какво правя? Няма да стрелям. Мала. Това не трябва да се случва. Не! Сега ако филмаме, ще ме ловят. Ето го, катастрофирал е в рейса. И сега пускаме чоп. И започваме да го гоним. Айде, чоп, можеш. Франклин нещо се позабави. Ох, какво правя? Не. Оу! Направо избихме оградата. Пази се. Давай. Аре бе, чоп, хвани го бе. Ай, какво? Дяволите. Така, той се мята на стълбата на влака. Сега сме с чоп. Тук. Така. Отваряме да видим дали е тук. Не. Опа, тук. Отваряме тук. Да видим дали ще е тук. Не. О, боже. Аре, чоп. Чоп, хайде. Отново се сменим с него. Сега трябва да се сменим с Майкъл. Какво? Чете малко. Боже! Не! Чоп! Не, чоп! О, боже, натискам го и оста. Аре, чоп. Чопи! Хайде, момче. Горкото животно, все пак и то е живо същество. Айде, чоп, давай, можеш. Аз пък се вайкам. Хайде да видим. Нали тук? Ето го приятелчето. Айде, миличък.
Дръж го то, дръж го. Давай, скъсай го. Давай, чоп. Добре, чоп, остави го. Окей. Айде. Отзад ще го вкарваме. С чопи ще бъде. Няма да ме е много приятно. Окей. 0,84 милиона. Браво. Това беше яко. Айде, приятелю. Боже, това беше гот. Чоп продължава да го гледа, просто е пренечил поглед с него. Да. Айде. Добре. Оп. Така. Опа. Тук сме. И майка му изхвърли телефона. Добре, продължаваме. Не. Драго помага да така. Добре. Не, подминахме. Назад. Така подминахме нашата цел, но тук сме. Два пъти се напсуваха. Така са хората от гетото. Така. Окей. Минахме и тази мисия. 74% Silver. Сега да видим при кой има мисийки. Така. Ще идем с Майкъл сега. Ще се прехвърлим. Да видим при Майкъл какво става. Той се далече. В местата епизод не мога говоря. Това мъче. Къде е? Много ви. В кола. И нещо е речнал. Наблизо е много. Добре. Така, хайде да минем неговата мисия. Не бе, къде се качих? Така, да видим какво ни е подготвила следващата мисия. Майкъл си пуши цигара. Тенис, ракетата на треньора. Виждам, че са мъжка и женска. Та сега викаш за нас си. Простете ме, дами и господа. Люсливам. Извинете, баба ми влезе. Сега тук Майкъл заварва жена си да спи с Аманда. Така, хора, сега влиза тук Майкъл. Така, ето го Майкъл. Тук сега става парада, става.
Простете за това влизане на баба ми. Оу! Сега става интересно. Така са жените. Ще се върнем обаче след малко, само една секунда, хора. Ще се върна след малко. Здравейте, хора! Прощавайте наистина. Стават такива фейлове. Сега го гониме. Бахти дрифт. За жалост отиваме много напред. Много се забавихме. Знаете, не му е специалното умение на Майкъл да шофира, на Франклин, на Майкъл му е да стреля. И затова. Обаче беше дрифта мега някакъв. Пай се, бе! Така, това явно е част от играта. Това блъскане, да. Франклин знае къде живее. Не, бе! Франклин знае къде живее това. Треньора на нашата съпруга Аманда. Ох, какво ми става по дяволите? Така. Сега ще става... Оп. Не. Добре. Но стигнахме до къщата му. Ето го. Опа, това направих. Майкъл е бесен. Просто няма как и аз на много място ще да съм бесен. Защото наистина за това неловко нещо, което се случи преди малко. Сега са замислили нещо нашите приятелчета. Той си е по боксерките още. О, какво е това въже, дето го изкарва Франклин? Тия двамата, опа, какво стана? Айде, майка. Сега, каквото си мислим, ще правим. Майче, трябва с колата. О, майко, ще трябва да им бутнаме. О, Боже! До тука с къщата, до тука. Айде. О, айде! До тука с къщата, дами и господа. До тука. Всичко замина. Майко, как я срутихме. Това беше... Така, даваме напред. Майко, хора. Това ми хареса. Това ми хареса на мен. Go to the Michael house. Не. На Майкъл му звънат. Ох, това е то. Това не е неговата къща. Ома, го. Това е на някаква негова приятелка. Това е. Ой, имаме две малки пречки, на които трябва да избягаме. Така, приятели.
Не. Ех! Дяволите. Добре, убиха ни. Това трябваше да се случва. Добре, сега къде ще ни... О, пак ли отначало, бе? Добре, трябва да им избягаме на тия. Трябва да избягаме на тия пичове. Сега пак същото. Аре, пак ли същото, бе? Така. Добре, даваме на... Така, хора. Даваме напред. Добре, забавиха нашите хора. Ах, фак! Така. Ще стреляме. Оу! Опа. Айде, падай! Падай! О, спринте! Ех, този малко да го... Айде! Така. Отново сме с нашите хора. Боже, боже, боже. Даваме напред. Ей! Какво правим, подяволите? Така, продължаваме напред. Аре, бе! Дяволите! Какво става този епизод? Начало... Така, даме напред. Айде. И пристигнахме, дами и господа. Така. Сега има катсцена. Сега, какво ще става тук? Охо, ще си имаме саморазправа тук, дами и господа. Ето го Мартин Мадразо. О, с бухалка. Вим какво ще се случва. Майкъл си дава, Франклин си дава личната карта. Така. Мартин Мадразо. Явно това е той. Това е Мартин Мадразо. Значи... Също какво ще се случи нещо? Майкъл яко я отнесе. Тия двамата с пистолети.
Down the hillside, hey, mind Wood Hill. I thought the owner was banging my wife. Well, that was a strange Така. house for a tennis coach. I wasn't thinking straight. Clearly. Yeah. Я. Well, Natalia will need a hotel. Will you finance the rebuild? Won't you? Sure. Good. And I'm guessing here. Така, хора, The rebuild will be somewhere in the 2.5 million range. Of course. Great. окей, това ще е нашата разправа с Мартин Адразо. Франклин му помага да стане. Never better. So what now? Looks like I'm gonna have to postpone my retirement. Fuck. Ah, man, I'm mortgaged up to my eyeballs. Look, I only know one way to make money. I'm gonna have to give an old friend a call. Lester. I think he's in town somewhere. I'm gonna have to track him down. Just give me a little alone time, alright? All right, dog. Така, хора, какъв процент? 67 силвър. Добре, хора, надявам се да ви харесва този клип. Дайте лайк, ако не искате да изпуснете нито един от моите клипове. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим следващия път. Чао!